Имаме 3 пъти едно и също. Така. 2 пъти едно и също. На всяка двойка също има подаръче. Не знам колко ще го ползвате, но има символика в него. Така. И това ще вземеш За германците дядо Коледа и баба Коледа общия подаръка. Така. Символичен е подаръка. Само си го представям. Кое това за вас? Благодаря. Не знам. Благодаря. За вас двамата. Не. И това за вас. Символично. Искам да ги отворите. Нямам търпение. Всеки си носите стето. Ти го каза! И никога да не забравяте тези картини. Виж отзаде, виж отзаде. Знам, че имате много комплекти сигурно за игра, но другото, което е нарисувано по тях е важно. Точно такъв комплект нямаме. Виждаш ли? Ето, да вие си носите вашите, му трябва да си ги напишем. Да. Няма страшно. Този комплект няма да се Никога играе да не с него. забравяте. Няма да се играе с него. Да, може само да ги разглеждате. И от благодарност на домакините, за домакините специални подаръци. Да, това е лично за теб. Това е за Хенри. Хенри! Хенри! Благодаря. Не, Няма да се играе. Ах, мале. и това за другите домакини от горната махла. Ало, страхотно. Хенри Светла. О, нормално. За двамата, да. Надявам се да му намерите място на това. Жалба, вие винаги най-накрая с продаж. Значи беше, значи. Нека да го отвори. Сега да изтършат за коя къща. Това е спазет сега. Даваш. И как?